Тоест, ако е болен човека или има инвалидност, той вече не може да бъде мобилизиран. Хора, които имат 3 и повече деца. Тоест многодетни бащи. Значи няма как да бъдат мобилизирани също хора, които са резервирани от работата. Има куп, редица фирми, обществени организации, които могат да бъдат резервирани от държавата. Съответно, също армията няма как да ги мобилизира. Това могат да бъдат хора и дори и в IT сектора струва само тази фирма да бъде призната като критическа инфраструктура. Тоест, има от държавата поръчка хора, примерно, които се занимават с хляб, лекари, хора, които се занимават в външната дейност, дипломатите. Тази отсрочка се взима на 1 година. Беше на половина година, сега на 1 година. Имаме електронен такъв реестър, който се казва Резерв Плюс. Освен това, че имаме Дия, държава смартфон, където има също всички данни,